Здравейте, хора! Бях написал, че ще снимам ревю на сървъра. Аз съм Десаш Геймър БГ. Ето ми го скина. И сега съм в Legit и да ви покажа сървърът. Ето го. Ето сега първо да ви покажа как се казва. Ето го сървъра, ето го геймса. Ето тук се казва Jail. Тук е PvP, GTA сервер. Freeboot сервера, Hunger Games и Lobby. Значи, започваме с Hunger Games. Заби ми. Вау, вот и. Почакайте, паузам клипа. И тук съм. Тук е в мина. Там ти е сървъра. Да покажа Freeboot сервера. Това ми е скина. Значи кажете хим YouTube. Значи тук не мога да го пиша. Добре дошли в Freeboot сервера на Legit. И опа! Без... моля, прочетете всичките табелки, за да нямате затруднения. Ако нещо ви пише, че няма терен, значи... ще намалят чата, значи... кое беше видео сетинг? Г. За кое пазах ще го намеря. Да, той го прочетох. Но Freeboot сервера даваме възможността да можеш да строиш геймът или креатив сервера. YouTube. За да му го върна. Първо трябва да прочетеш всичко преди да отидеш. Имате право само на един плод, за да си вземете плод. Трябва да напишете комента плод не е ауто. След като я напишете, ще бъде телепортиран. Ще бъде телепортиран на плота, който ви е даден от сервера. За да добавите приятели, напишете плод не я даде, за да вмъкнете плод не диспоз. Може да пишете команди, свързани с плотове в плот съвета, за да отидете в... там, просто казах го нещата, не искам да губя време. Следващия сървър е Skyblock. Ето го Skyblock, ето тук е спаунва и... Спрямене. Legit Skyblock. Да ви покажа варповете. Варп. Кредит. Има варп Nether. Credit Sky, аз нямам кредити с едно. Credit Armor 25
25 кредита, Талатус 25 кредита, кредит Емералдс 25 кредита, 100 емералда, кредит Спаунер 25 кредита, Дърт 25 кредита. Аз не бих си купил Дърт, защото аз знам отде да се взема, само ако съм Sky Plus. И сега на другия върта не си Word Missions като новина имаме гости, може да чувате хора. И тук са мислените и я да видя с колко в описа игра. Много малко знам. Warp Nether. Вие знаете, Мара пак ще ви го покажа. Вау! Вау! Омага, то как? Види хора. Бак. Заради нея хора не можах да ви го покажа. Но ме лага. Не, помощ! Не. Да, уже видяхте нагоре. Помощ! Бар Георги! Помощ! Ще умра в лавата накрая, защото тя ма дразнат. Мирам! И последния лърп. Дай ми нов микрофон, може да ме чуете много по-добре, да знам. Ще имам после клипа. Ще е на две части. Как да се направим, защото първо скочете върху слаба, така че да гледате често. Напишете шоп Keeper, поставете атома, който искате да продавате в често под вилиджера. Четири написнете, ще цъкнете с дясното копче върху вилиджера. Като цъкате с ляво и дясно копче по слайм бълзете, може да конфигурирате цената. Ще цъкнете с долно с дясно копче върху вилиджера. И тук има разни шопове. Kaufland. Вау! Чуват ли си, бе? Има много луди хора. Беден съм. Страйкър шоп. Енглит шоп. Селер. Вилинджер, който Пигара шоп. Секс шоп. То лут ли, бе? Значи аз ходих в Швейцария, там не помня недолко да ме откроя там пак. Джамбо! Генко, задушавам се. И може би той ще от първа част. Сам да покажа, че тя сервера. Ето го. И на мен ме лъгна. Правят глупости вкъщи. Има такова яко оръжие. Което е? Яко. Ти бъдеш за първа част и айде, чао.